Здравейте! Повода за днешното видео е един малък спор, който имах с счетоводството си, оказващо лека съпротива срещу това, че трябва да се регистрирам по ОСС, предвид, че отворих допълнителен ДДС номер към фирмата и в Германия, т.е. освен основния български, отворих регистрация по ДДС и в Германия. Тяхното твърдение беше, че въпреки наличието на втори ДДС номер, аз нямам ангажимента да се регистрирам по ОСС, тъй като не надвишавам към момента на регистрация прага от 10 000 евро, за да е задължителна регистрацията. Оказаха се неправилно разбрали правилата. В случая, да, наистина има праг от 10 000 евро, но той важи и е приложим до момента, до който дадена фирма с ДДС регистрация не направи втора такава в друга държава на територията на Европейския съюз. В момента, в който това се случи, прагът от 10 000 евро става неприложим. Тоест, ако и вие сте изпаднали в ситуация като мен да трябва да оборвате счетоводството си, което е малко абсурдно, просто им кажете, че член 20б, алинея 1 от Закона за ДДС става неприложим, прага от 10 000 евро не се прилага и ОСС регистрацията става задължителна. Това, разбира се, е в случай, че откривайки ДДС регистрация, да кажем, както в моя случай Германия, предполагате, че може да имате продажби на стоката складирана там в държави от Европа, Италия, Испания, Франция, няма значение. В тази ситуация трябва да имате ОСС. Ако вие сте си лимитирали акаунта, т.е. складирайки в Германия, вие не планирате да продавате тази стока никъде другаде, освен на територията на Германия, да, тогава положението остава непроменено и ОСС ще ви бъде задължителен едва когато преминете прага от 10 000 евро. Надявам се това като информация да ви помогне много, защото аз трябваше да потърся с линкове, членове от закона, за да доказвам твърдението си. Малко е неприятно, предвид все пак, че плащаме за счетоводна услуга, но какво да се прави? Проявявам разбиране. Нормално е. Счетоводителите в общия случай не са и не могат да бъдат наясно с спецификата на всеки един бизнес, чието счетоводство водят, и е нормално да има неща, с които да не са наясно. Иначе по отношение на самата ОСС регистрация няма нищо кой знае какво. Прави се регистрация с електронен подпис в сайта на НАП, попълва се формуляра. Имайте предвид, че там не се посочва Амазон никъде, т.е. ще ви искат адрес на примерен склад, може да посочите някои от немските складове на Амазон. Ясно е, че няма да е единствени и вие, че нямате контрол над разпределение на стоката. Като фирма, посочва се вашата фирма. Интересно излезе като изискване задължително полето да се посочи URL адрес на сайта, електронния магазин, който ще продава. В случая това го заобиколих, посочвайки линк към Amazon магазина. Не мисля, че е толкова важно. Чисто бюрократично според мен, но е наложително. Така че помнете, не се посочва Amazon, вие сте продавача, вие правите регистрацията, давате си данните за ДДС регистрациите и като адрес на магазина посочете или листинг, или ако искате директно линк към магазина си в Amazon. Това е решимо. След приключване на заявлението, то се подава. Съответно, в моя случай, тъй като го прави счетоводителката, при мен дойде уведомителен мейл от НАП, който съдържа линк, който се потвърждава и подписва с електронен подпис. Не повече от минута работа и няколко минути по-късно дойде потвърждение, че заявлението е прието. За обработка все още не мога да кажа. Чувам, че отнема между 2-3 работни дни. Ще видим, но доколкото знам, поне в тази част при НАП няма забавяния. Дано да ви е било полезно и да ви е помогнало в ориентацията с и без това немалкото регулации и процедури, които трябва да спазваме.